Дай. Чакай. Дай баба да сложи, бе. Дай баба да сложи, бе. Дай. Чакай. Ей, Пепи, дай. Ти докато речеш да го снима? Него съм снимал, бе. Я той е такова. Дай, сложи му го па, сложи му. Ей така. Така. Сега си като овца, Пепи. Ле, Масин! Сега си рукава пътима от тапанарко. Ти си толкова проста. Пепи! Много съм прост. Пепи, бе! Пепи! Мушка всичко в устата. Пепи! Кажи бак! Пепи, той се тръка от муса с ръка. Ти си тъпа като бутуш. Баба ти е проста като... Ти си много умен. Пепи! Само. Вижте, баба ти какво ми... Поне се зарежи малко, снимам те, виж. Не става нещо. Видя, майко, ма си смешна. Смешна съм. Диги. Пепи! Не ме снимай. Пепи! Пепи, бе! Ева, че те снимам, бе, будала. Нека, че ми гледаш ти. Не пипай там, ще разтури телевизора. Не че го разтури. Ще го разтури ти. Пепи! Ще натисни където не